Уважаема госпожо директор, уважаеми учители и ученици, за мен е чест и удоволствие да споделя вашия празник 65 години професионална гимназия Ломоносов и да поздравя всички вас, учители, ученици, възпитаници, положили усилия и допринесли за развитието и утвърждаването и като авторитетна професионална гимназия и център на знанието в региона на Северна България. 65 години, достойно извървян път и изпълнен дълг. Това са традиции и всичко сътворено до сега, което ще остане в бъдещето. През изминалите десетилетия професионалната гимназия съчетава обучението с потребностите на бизнеса и практиката, традициите на миналото с възможностите на настоящето и перспективите на бъдещето. Равносметката на изминалите години е свързана с таланта, усърдния труд и всеотдайност на всички участвали в създаването и развитието на училището. Знам за много от постиженията на възпитаниците на професионалната гимназия Ломоносов и съм уверен, че ще дадете най-доброто от себе си и за в бъдеще, за да отговорите на изискванията на времето. В този тържествен за вас момент приемете моите и на моите колеги преподаватели от Техническия университет Габрово, част от тях, между които и аз сме завършили това невероятно училище. Сърдечни благопожелания за здраве, творческо дръзновение и вяра в утрешния ден. Честита 65 годишни!